И както да играем на Minecraft Pocket Edition, тук с мен е нашия Herobrine. Здравейте! Тоест аз. Абсолирахме някаква версия, нали? Абе няма значение. Да бе, брат. Аре. На какво да е? На хард или на ейзи? На хард. Да е най-трудно. Нещо е по-яко като е на хард. Да бе. Аре да събираме друго. Добре събирам. Аз събирам по обичайния начин. Качвам се отгоре. Да не изпусна нещо. Айде да знаете и той снима. Всеки знае, че аз снимам. Не знае. Не знае. Нали почна много поредица. Да. Само че където не на таблета. Да, обаче почти никой не ти е гледал. Абонирайте се, аз съм да се казвам недавно много в най-последната страница. Това последна ме. Много лесно се намира. Пази се, да, тук купая. Гледай. Аз тук купая. Значи аз съм цветогон. Аре, нали си купаваме различни дървета? Няма ли да си купувам моето? Това си, че е твое. Това твое ли е? Аз купавам монтировото. Майко! Колко имаш? 8. Аз 9. 9. 10. 10. 11. 12. Да, 12. 12. 13. Започва да лежаш. Не се отдалечавам до тебе съм. Както видиш. Това аз няма така. Какво правиш, бе? Много странно държиш дървото обаче. Аз имам 16 дърво. Виж аз как държа саплинга, я погледни. Как държа саплинга. Колко дърво имаш, бе? 15. 17. Какво? Не фука колко имаш. Ма фука ми се. Ми кажеш, просто да говориш. Ако кажа. Няма смисъл. Абе се спорим. Къде си, бе? По колко можеш да имаш? По 15 минути. Можеш ли просто искаш толкова? Защото аз искам толкова. И аз искам толкова. Пука ми. Искам да съм повече. Не знам. Искам съм по-малко. Не искам да е цяло. И двамата имаме по един и същ мобилзен. Така че за какво да се караме? Знаят, нали, ако не гледаш клиповете, виждат. Аз после трябва... Не само ние двамата. Аз трябва... Супер Лайън, нашия приятел Супер Лайън, който го знаете. Супер Лайън, ако ме чуваш, искам да се запознаем с теб. С теб, да. Стегли с скайпа, бе, ще си говорим. Докато играем ли? Ми да. Не на... Да, той къде живее? Супер. София. Абе, кой квартал, бе? Да знам. Не съм го питал. А отдалече ли? Не далече си от мен, ама ще говорим. Много е си. Може да говорим. Може и ние... Ти като имаш Wi-Fi, например си в друга къща и има там Wi-Fi. И аз съм си вкъщи и пак имам Wi-Fi. Така може и пак да си говорим, да играем. Но може по скайпа, ако ще го стегли да си говорим, има едни игри за компютъра, за мултиплеер. Ние с Супер Лайън играем понякога. И не е нужда да снимаме. Може и така. Окей. Не знаеш. Колко дърво имаш? 34. Аз имам 36. Колко саплинги имаш? 0. Аз ги сложих. Аз 3. Ние решихме да не е точно къща, нещо като база. Да. Аз знам как да бъде. Аз направя стената, ти направи самата база. Окей. Колко? Като замък ще бъде. Да, затова събираме доста дърво. Усата. Ето до мен.
място. И баби няма места. Еми, Пазите, доста много си заради гроздето, заради такива неща ги. Това беше баба му. Те чуха вече. имам един самплинг, който ще го засада. Къде си, бе? Близо съм Ето някъде. мен. Ето те. Имам един самплинг, който ще го засада. Колко имаш вече? 42. Аз имам... Дай ти забравих вече. 47. 36. Имам доказателство, ще видите, че имам повече. Да, с друго. Как се върви дървото, ще ни трябва. Всякак го. Чакай. Спри. И аз ще дойда след малко. Да, той явно спря да снима. Или още снима. Ние още снимам. Аз поне снимам. Е, там е какво. Върнах се! Да ви запълна вътре с тебе. Тото има пчела. И оса и изтържал. Те си те чуват, нали си сещаш? Добре, айде. Тук ми харесва. О, кравички. Ще направя както им вече. О, пичко, бреш. Харесва ли ти пещерата? Мгм. И на мен. Ще експортваме първо. Ево тук. Колко дърво направи? 49. Не, обработено. 0. Идваш ли? Що му удари? Не съм. Удари ме. Не съм. Удари ме. Let's go. Вземи камъка. Пази се ли? Сори. Си направя каменна кирка. Аз обрах желязото. О, бе, брат, ти имаш желязо. Имаш ли факли? Не, естествено. Колко желязо имаш? 2. Добре. Точно за един мач. Не за мен, че се берем за кърк. А, да. Кърката е по-важна. Аз събирам камък за неща. Колко видях? Както чувате, има и кокошки. Някъде падна. От високо място. Стои каква. Имаш дърво, ти сложиш. Уху, желязка. Желязка. Вземи го. Колко имаме? Колко имаме вече? Чакай, има много. Супер. О, въглища. Ела при мен, че има Аз съм много при теб. желязо. Добре. Мръдни. Взимам желязо. Окей. Е, Колко имаш? Ти колко имаш? 7. 5. О, 12. Страхотно, че го поделим. О, тук е виж какво намерих. Какво? Може да я да го взема. Кое бе? Желязото. Ще го поделим все пак. Да бе, да бе. Направо взехме. Виж колко бързо Взимай взимаме. въглищата. Да, много се разбихме за малко време. Да, вярно е. За 9 минути. Нали? 9 минути, да, вярно. Аз скоро ми се прекъсвам клипа. И аз така. Този епизод може да казва началото. Първият епизод. Хиро. Аз той си промени името, честно казвам. Защото ме кефи Вачо. Херо прави като един много як човек. Аз съм си моя бил. О, айде желязо. Айде желе. Колко имаш? Чакай, аз не съм го взел. Има 12. И аз 2, аз 7. Добре, браво.
Само така. Само така. Аз имам надолу да видя какво има. Сложи факли. Еми, аз имам себе си. И аз съм трябва, имам въглища. Ео, блин, Идвам желязо. Колко имаш? няма вече? нищо. О, желязо. Взимай. При въглищата. 9. А ти? Аз имам 13, 4, 13. Добре. Айде още желязо. Ехе. Това епизод се казва желязото. Направо да го кръстим. Желязния човек. Чувам зомбита и това не ми харесва. И ми нахарте. Очакваш. Да, страх ма. Колко бе, нищо не ти направят. Кой лево си? И кой левел съм? Може не съм направил първи. Аз на първи. Тук видях лава. Здравствуй. Видях лава. Бро, Е, къде? там. Натам? Аха. Чай да ще я запушим. Чакай, бе, леко. Да огледаме. Чакай, първо да минем. Нищо. Първо да минем, па после. Ох, не мога мина. Премина. И аз ще мина. Що не ме по моя път? Защото е много плашещ. Така да. Връщай се, нищо няма. Чай да спрем лавата поне. Не ходи. Запали се. Ми, какво очаква това дърво? Само така, бейби, само така. Само така, бейби, само така. Ти къде си, бе? А! О, Намерих още нещо. Желязо. бате, ние... Колко желязо имаш? Аз Колко имам... следващия клип? Аз имам 13 желязо. Добре, аз ще се включа в следващия. 22. О, И брат, сте следващи. еми. Супер. Да, ама следващия епизод. Да, който след няколко... Ние ще стримваме всъщност. Тъй, че ще веднага, когато има възможност. Когато спрем клипа Да, и го качим. да, първо, като почваме го качваме, ще снимаме другия клип. Да, точно. Да знаете, да сме честни с вас. Или може... Зато, спокойно. Не, я... Такова. Кой на беден, не е страх от писата. Колко имаш? Имам 29. Аз пак имам 30. Къде си, бе? XP ми се е върти около мен. Майко. Ето, гледай, ела. Има два входа. Ела. Това при мене, бе. Виж. Не, не виждам. Виж при Ходи мен. надясно, ходи надясно. Аз ще натам. Става ли? При мен има водна част. Нищо. Още желязо. Не. Аре де! Само да видя какво имаш. Желязо ще го изкопай. Натам какво има? Добре. Още желязо. Супер. Ти си копай натам. 34. Майко. Ние ще направим вече за 2 брони. Остави и моето желязо туде. Споко, бе, нали си го делим? Да, да. Няма голямо значение, мое или твое, всичко е наше. Няма... Светни факла. Пази се. Огледай си. Горе, отдолу. Охо! Клоп. Още ли желязо намери? Не, виждам твоето. Не е твое, мое, казахме си. Нашето желязо. Да. Видях нашето. Пък не е нас, никое, просто. Колко И чакай. аз имам, Аз имам 7. 41. Явно повече желязо. Крипър, крипър. Колко аз имам меч? Бягай, бягай! Ой, желязо там има намери. Аз ще го купая, ти да го цебиеш. Аз го убих. Къде има, бе? Го ли виждаш? Не. Ай, къде зомби! Моля те, помощ! Къде, бе? Помощ! Помощ! Не ме би, ако обичаш. Иго! Убили го, седят ли? Чакай, желязото изкопава. Къде, бе? Майко, Пази се, де! Имам го. че имам права факли.
Ние песнем фатлица. Седнах